Извинете, искам да ви попитам нещо. Къде спира автобуса в гарата? На майка ти. Аз каза на майка ви. Извинете, бързо, трябва да ви попитам нещо. Хайде, къде спира автобуса в гарата? Хайде. Хайде, няма. Хайде, бе. Хайде. Извинете, трябва да ви попитам нещо. Къде спира автобуса в гарата? Вижте, мечката сравница. Мечката сравница. Давай. О, чуйте, това са вълци. Пами, бързо! Това е асистентката ми, Иван Белчев идва! Ей там, до кофата за буклук. Нали е много? Знаеш номера на майка ти? Владко! Нищо няма да направи! Владко е мой асистент! Но чуйте! Избирам при мама. Не знам, къде при мама. Но вижте, това е живото изучание на молните и самата смърт. Но няма, то трябва да се пусне трябва да всички хора да го видят. Ето е моят асистент. Може да мине от тук. Извинете, искам да ви попитам нещо. Къде спира автобуса в гарата? Долу. Къде? Долу. Къде? Хайде, кажете. Хайде, нали сте моя асистентка? Зомби за... Но не! Ставам зомби! Кажете на мама, че я обичам.